По повод предния път ви четох от Юлиан Неоплатоника за 7-те планети и после той казва какво означават появите и изчезванията. Точно по тази тема. И сега ще ви споделя интересни неща в тази връзка. Той говори за достоинствата и после, нали, за появите и така нататък. И всъщност в тази графа, която нарича влияния, появи и такива неща на звездите, визирайки планетите най-вече, казва, че през звездите тези, които са на път да достигнат възвишението си, т.е. екзалтацията си, или, т.е. които са на път да я достигнат, или са там. И сега чуйте, казва като Афродита в Водолей или Риби. Този текст е от 5 век някъде. Този Неоплатоник е писал 440-50 някаква година. Имаше го, аз ви го бях казал в една от лекциите, коя е писал. И защо ви казва, че Афродита е в екзалтация или в Риби, или в Водолей? Тук ви кодира учението за промените на екзалтациите, пък и връзката между Водолея и Рибите, защото ние знаем, че горе-долу, около 5 век, ако добавиш, нали, по това учение, значи пролетното равноденствие е било около около 4-5 градус примерно на Риби, и ако добавиш 18 примерно за Венера, т.е. екзалтацията на Венера ще се падне реално някъде в края на Рибите, което е вече в този ибис между Водолея и Рибите. И той тук ви говори за нещо, че тя започва екзалтацията във Водолея и достига кулминация тогава в Рибите като точен градус, разбирате ли? Тоест тук ви говори нещо много яко. Казва ви, че екзалтацията точно, нали, както е в античните текстове, не е някакво фиксирано понятие, както в хороскопа на космоса в еди кой си градус. А че това е някакъв период на възвишение на една планета, т.е. той може да би обхвани и два знака. В случая, понеже точният градус на екзалтацията би трябвало да е края на Рибите, примерно 25-я, да го кажем, за онази епоха, тя още от края на Водолея почва да се чувства, нали, в екзалтация и вече ще достигне своята кулминация в края на Рибите в точния градус. Това е много яко. Какво казва, нали, по пътя или при достигане на екзалтациите си съответства на прогреса. Планетите изобщо, нали, съответстват на прогреса и на успеха. Това значи една планета в екзалтация. Да я реализираш. Тоест, ако е Венера, да направиш нещо красиво, нещо яко, нали, дали че чрез любовта, взаимоотношенията, изкуството, няма значение. Ако е в падение, казва на провала. Тоест, ако примерно е Венера там в падение, ти можеш да се провалиш в любовта. Или да направиш пошло изкуство, което да деградира хората, а не да ги извисява. Тук ви говори за значения. Казва, звездите, които се намират под лъчите на Слънцето, т.е. невидими са, това иска да ви кажа, изгорени, нали? И особено също затъмненията дава значение. Казва, съответстват на тайни неща, на неща, които действат тайно, скрити сили. Когато е невидима, скрити сили. Подземното царство. Как се казва? Дълбоката държава. Това важи също и за новолунието. Той го нарича за съединението на светилата. Казва за новолунието. И ви казва, с тези, които искат да... Т.е. хората, които искат да, примерно, правят хороскоп, нали, за някаква дата, няма значение какво, и искате да запазите
нещата, действията си в тайна. Примерно, представете сте някакъв фалшификатор, измамник, правите тайни някакви неща, казва, трябва да направите звездите, т.е. казва, с това нещо, тази дейност кореспондират звездите, които са на път да залязат или да се скрият в лъчите на Слънцето. Т.е. изчезващите, както в случая с този хороскоп. Пък дейностите, които искате да станат скоро публични, да се появят, да разберат за тях, да пуснете някакъв продукт, нова верига парфюми, Версаче, нали? Версаче ли бяха с образа на Горгоната, да. Ето, Версаче, гледате да се появи Венера. Ако искате бързо да се... Представете, че вие сте създателя, нали? Искате да утвърдите тази марка. Това иска да ви кажа. Ако искате, примерно, да скриете някакви доказателства, убийства и прочее, направете го, когато изчезва планетата. За да остане скрита. В дебрите. Под килима. Това ви казвам. После, известните и публични неща кореспондират с звездите, които излизат от, нарича го скривалището, нали? Т.е. от укритие, нали? От скритата си положение или придобиват изгряващ ви, т.е. изгряват хелиакално. Тъй. Това ви казва как да тълкувате хелиакалните фази. Появява се нещо, материализира се, изчезва, скрива се. Много скрити звезди в един хороскоп. Човека е тайнствен, крие някакви неща, трудно се разкрива. Нали? Изгряващи планети. Обратното. Видим, открит, прозрачен. За дейности ясно. И така нататък. Виждате в някакъв хороскоп, примерно, задават се въпроса, нали, защо това ми се случи, нали, и ви виждате някакъв изчезващ Марс, нали, примерно, скрит Марс, примерно. Тоест някакви тайни врагове имате, които ви мислят злото. Примерно ви аспектира нещо в кофти. Или пък се появяващ се Марс, някакъв явен враг. Мислите за някой, който си го знаете, че ви мисли злото. Недоброжелател, конкуренция, примерно. Някаква. Става просто за бизнес. После казва, някакъв се цитира Демофил и Прокъл, някакви автори, и казва този Демофил, казва, че при ражданията трябва да се разглеждат изгряващите изяви на звездите, т.е. сутрешните, нали, появите им, възвишенията им, т.е. екзалтациите, и ключовите положения, добрите ключови силни положения, като способност, сила, проявление и успех на делата. Т.е. звездите, които изгряват или са в екзалтация, или на трон, или са силно поставени, символизират тези неща. Виждате си всички планети, които са хубави, силни, те по тяхна линия трябва да си... Това са ви талантите. Или там ще бъдете по-успешни. И обратното. Залязването казва неключови положения, т.е. някакви такива никви. Знаете, има някакви хороскопи, нищо не мога фаниш, никви такива. Паденията, нали, заточенията трябва да се разглежда като слабост, подчинение, потисничество от страна на началниците, т.е. служба, поражение, падение, отстъплението като нали, намаляване, т.е. тук ви казва, значи, отстъплението на една планета, т.е. най-вероятно има предвид заточението, като намаляване, като бягство, като разсейване, докато стационарното им положение като богатство, не стационарното, стационирането. Тук говори за хелиакални фази. Обяснявам ви, чакайте. Значи, когато планетата изгрява, т.е. morning first или evening first, появява се като сутрешна или вечерна звезда, е добре. Нали, сила и така нататък. После, представете си фазата на Луната. Примерно, всички планети са като Луната. Имат същите фази сами по себе си. Тук ви говори се едно за нарастващата Луна. Особено за първата четвърт. Това ви е изгрева. После обаче продължава да се нараства Луната, т.е. планетата
бива все повече огрята от Слънцето, повече се отдалечава все едно. И това нещо, което нарича, нали, възвишение, апогей и така нататък, има предвид все едно пълнолунието. Това е символ, нали, за максималната отдалеченост, когато тя планета става стационарна, нали, тогава, но тогава свети най-ярко. И казва, че това нещо е богатство, стабилност, постоянство и така нататък. Докато изчезването е все едно намалящата луна, ама при планетите. Те си имат такива фази. И така. Ивайло, Да. да те питам само, имаме предвид, изимаме Слънцето. Значи, както е Луната, ако е опозиция, взимаме Слънцето, така ли? То ни е контрола. Да, хелиакални са фазите, спрямо Слънцето става въпрос. Но имай предвид, примерно, че Меркурий и Венера не могат да застават в опозиция на Слънцето. Максималната им отдалеченост е това, което им е максималната... Примерно. Да. Но те си имат специфични фази по принцип, нали, пред Слънцето, след, нали, трябва да направим някаква отделна лекция за хелиакалните фази. Мисля, че Румен има разни книги по темата, може да видите. Льонката просто исках да знам дали контрола ни е Слънцето. Да, за това говоря. Но това важи и по принцип също. Сега ще видите нататъка какво казва. Също казва благотворниците, т.е. добротворците, добрите планети Юпитер и Зевс, когато са господари на асцендента или на Луната, показват добри неща. Тоест, добре е да ви управлява Юпитер асцендента или Луната да се намира в Юпитер. Тоест, тук говори допълнително за хороскопа. Казва пък от друга страна, божествения Прокъл, този автор, наричат го божествен, явно е як, коментирайки съчинението на Плотин е неоплатоник, за произведението, т.е. явно тук, нали, дава някакви източници, говори последния начин. Сега слушайте. Тук е много яко това. Звездите, които са издигнати, т.е. издигнати, възвисени, тук виждате, пак както в екзалтация, така и бляскави в силни домове, в кулминация, примерно също, са характерни белези за забележими действия. Забележими, нали, силни, разбирате го, забележими, ползват думата. Тези, които са потиснати, слаби, такива, за скрити и незначителни. Нали, той също говори по тази тема. Върховете, т.е. иска да казва, че ъглите на хороскопа, т.е. асцендента, десцендента, меридиана и така нататък, казва, са белези на силата. А паденията, т.е. падащите знаци, 6, 12 дом и така нататък, те, които са паднали от ъглите, на отпадането. На все едно спадовете на не на сила, на да тъшътват там. Тъй като знаците по отношение един на друг са по аналогия, равностойни, но тези, които имат същите белези, тъка, падат... Тук иска да ви кажа и за зодиака, и за зодиакалните съзвездия и звездите. Тоест, зодиакалните знаци, които са в падащите ви домове, пак се считат за слаби и значат същото, а те, които са в силните, т.е. за господствата. Примерно имаш телец в 6-ти дом, нещата, значещи с зодията телец, за която ще говорим, нали, са отслабени и така нататък. Имаш обаче, да кажем, телец в 10-ти дом, това е яко се едно силна Венера. Нали, това иска да ти кажа. После... Само да погледна. Така, 14. Така. И сега тук казва нещо много готино и с него ще приключим. Него го чакам. И връщайки се на темата, казва Юлиан, въпросния, казва, че звездите, които се апликират, приближават, все едно се свързват, са
са такива, които са отлагане. Казва се свързани с отлагане. Трябва време, нали, за някакви неща да се случат. Тези, които се отдалечават, с закъснение и ограничения, казва. Тези, които са такива в съвпад с бързи действия. Тук ви говоря за аспекти някакви такива, нали? Тези, които вървят по посока на градусите, т.е. директните планети, все едно, са свързани с печалби и придобивки в областта на препитанието. Тези, които са ретроградни и той ги нарича, които се прибавят градуси и се изваждат градуси, така ги нарича, но разбирате какво иска да каже, са свързани пък с загуби и щети. Тоест директните планети все едно се развиват, добавят стойност, защото добавят градуси, а те, които се движат, махат градуси, да. Тези, които се движат бавно, са свързани с бавност и мудност. Планета има скорост. Нали, преди да стане стационарна, тя се забавя. Или обратното. Тези, които се движат бързо, с бързина. Това не важи ли за принцип бързите и бавните планети? Естествено, че важи и за природата на планети, но и за хелиакалните фази. Тоест трябва да видиш, примерно, ако Меркурий ти се движи бавно в хороскопа, защото той може и да е стационарен, нали така? Значи, примерно, мозъкът ти ще се движи бавно. Или нещата с Меркурий, примерно документации, такива подаваш там заявление, как като по кармична линия ще те бавят, нали, държавната администрация ще бави. Нали, някакви такива спънки, нали, означава. Вече ако е стационарен, хептен, там може да те спират, примерно, искаш много да отидеш в Щатите за нали, да ти извадят зелена карта, паспорт, ама не може. Все нещо те спира по Меркуриева линия. Тоест тук ти говоря генерално. Този текст е много ключов. Това мога да го развиете, пак казвам, книга мога да напишете на тази тема. Но ти дава ключовете, което е най-важното. Аз такива текста обичам. После казва тези, които са от управляващата партия, са свързани с действия, съответстващи на тяхната репутация и природа. Тоест, тук иска да ти кажа тези, които са на трон все едно, нали, или по някакво достоинство, може да е по триплицитет, управляваща партия, които са господарите, ако е там планетата, нали, са свързани с действия, съответстващи на репутация. Тоест, нали, а тези от противоположната партия с насилствени и нечисти действия. Тоест, едното е добре, другото зле. Тези, които са малтретирани, нарича, или отстъпват от родните си места на чужди места са, т.е. в кофти аспекти са злотворници, малтретирани, нещо там кофти се случва с тях, нали, наранени има предвид, причиняват им вреди, това иска да каже. Или избягват в бягство в чужбина, нали, примерно в родината нещо не са, как се казва, приети, нали, не се утвърждават и бягат в чужбина като отшелници, там такива, нали, както сега българите, примерно. Някой не е оценен, тук ето Зуека не е оценен в България по достоинство и бяга там да рисува къде беше.